О, ме купуваме. Аз съм много хубав църква. Ще отиди да върка. Един час още сега. Здравейте, гангстери! Днес реших да си пусна едно малко клипче. Значи, вчера, както се стоя така и исках да поразпусна малко, викам, ще отида преди мой приятел на гости. И той ми вика, брат, ела вкъщи на зеле, вика, ще посреща, ще изпратя така нататък. Човека вика, няма никакъв проблем. Взех ми така са бира, уиските, ръки, глупости и така нататък. Взех си семейството, жената си вземах, детето си вземах. И да ти кажа какво става. Едно вчера, купони, мапони, тилони и какво става? Франко на скарата. Почнах да готвя, да чистя, да пера. Отивам да се къпя, гледам, не мога да пусна и кранчето за водата. Шана си турила, прашката ти там си турила. Бели прозрачни прашки, сложила ги там. Нито мога да се къпя, нито нищо. Легнах си с мръсен гъс, така. Оттам нататък иска да хапна нещо, стана тя да направи някакви кюфтета. Значи, кюфтета е да... Няма никакъв проблем. Виж, платим мръсно, ама ще се продължа и ще го пусна, заклевам се. Паста по спарите. Те кури тук ми правят мръсно, ама няма нищо. И често да ви кажа, тази Шана направила едни кюфтета, солени кюфтета ми направила. Хвърлих ми ги. Черна да е станала. Тази сутрин ставам, няма закуска, няма кафе, няма безалкохолно, няма нищо. Взела 3 хляба, ги просна от на масата и ви каде яш, арка даш. Ей го. Но, не знае, че след малко взема моят приятел, Риф, баварица, заминава, взема ми седмицата на Дампорт, нашето любимо място. Често казано, има една жена наистина, която е истинска, не като тази фалшива, защото тази е фалшива, тази е ненормална, тази не е добре. И често казано, ще се живеем в живота. А той в момента е на тегло с тази Шана. С Шана той е на тегло, ама аз ще го измъкна от тук. Аз ще го измъкна татко да умре, измъквам го. Вишината те сто хванала, каква пица направила? Кой ма? Купшиката. Какво ми дава пица социала, ма? Бас си ножа. И режи, явиш. Отдолу има такова, виж, каква хартия има отдолу, зато не може да ти искаш и хартията да режиш. Господине? Е ли става? Да. И така, след малко сме на Дампорт и искам моята приятелка Бридолито да ме посрещни подобаващо. Както... Против мене пак говорите се. Не, ама, какво казвам против тебе? Аз казвам истината, ама че човекът е на голяма тегло. Не. Какво го храниш с пица социала, ма? Имаш се представя, че сега ако съм на Дампорт, до Кучешкия парк, ще ми поръчат пица Доминос, мама. Тя до 2 часа затворена. Няма такива работи, за нас винаги работи. Ами варех ли? Идваме. Пиле. Пиле. Пиле.